Аз съм Ивана Янкова, интериорен дизайнер и до ден днешен всичко, което е положително в моя живот и позитивно, го свързвам по някакъв начин с университета. Изкарах тук бакалавърската си програма интериорен дизайн, впоследствие продължих обучението си тук магистратура, пространствен дизайн. Ние се шегуваме вкъщи, че съм вечния студент. Избрах да продължа следването си да избера магистратура в Нов български, просто защото бакалавъра ми даде основата. Реших да продължа, защото винаги има повече какво да се иска, винаги има повече знания, повече хора, които да се срещнат, повече проекти, които да изпълниш. Избрах Нов български университет, защото беше модерен, защото предоставяше иновативни програми, които и до ден днешен се развиват спрямо новото време, новите студенти, нали, новите търсения. Срещнаме се страшно много хора. Нов български ме срещна и с моя съпруг. Още така от първия си ден в бакалавъра се запознахме. Срещнах така приятели, които и до ден днешен поддържаме връзка с тях. Много ми допадна това, че тук попаднах на преподаватели, още от бакалавъра, впоследствие в магистъра, които бяха определено извън рамката. Никога не съм вярвала, че комуникацията, отношението между студент и преподавател може да бъде такова. Определено не се усеща тази силно така изразена в други системи йерархия. Тук по-скоро преподавателите имат различен подход. Те провокират студентите, държат се с тях като равни и всъщност по този начин се симулира и реалния живот. Цената на една диплома е така доста безсъние, доста пренебрегване първо на себе си, за жалост понякога и на близките ти. Всеки, който иска да го направи, трябва да го направи, защото някой ден, проблема е в това да не би някой ден да се запита какво ли щеше да е, ако не бях поел по този път, ако бях избрал повечето, ако бях така дал повече от себе си и в крайна сметка какво ще да се случи. Не бива да се стига до този етап, в който да съжаляваш и да стигнеш до акото. Трябва винаги да даваш максимума и същевременно да получиш максимума. Тази специализация изисква много, но пък и дава много. Тя дава едно самочувствие, дава едни знания, които в крайна сметка са неповторими. Има много клиенти, които се интересуват какво е образованието, какви са знанията, които имаш. Така трябва да се докажеш, освен като поведение, като моментни идеи, които предлагаш, трябва да защитиш и себе си с една диплома, едно така завършено образование. Определено, когато кажа всичките си курсове, които съм изкарала, така заставам едни гърди напред спрямо други колеги, конкуренти, които имам. НМВУ е приятелство, то е емоция, то е вдъхновение. Това е, може би, един от най-хубавите ми периоди в живота.